Ще ви говоря за терминал 4, каквото и да означава това. Аз съм Адриан Илиев, автор на проектите Адвокат Йорк и Switch Free. Тук е място да благодаря на LibTech Институт за свободни технологии в София и на колегите от Technoethical за етичен хардвер, с които работим заедно. Терминал 4 е нещо, което дойде от протестите в 2013 големите, помните, когато на улицата хората призоваха да превърнем терминал 3 в място, където от протеста променяме държавата, вместо да напускаме страната си от летището, от терминал 1 и терминал 2. Терминал 4 е предложение на нашия екип, с който работим, да се създаде електронна система за управление, базирана на свободен код, с която да променим държавата по един малко по-надежден начин, вместо чрез протести, които доказано не вършат успешно работа. Електронно управление със свободен код. Защо непременно свободен код? Тук на OpenFest ще говорим за такава тема. Защото свободният код е свободен в най-пълния смисъл на думата. Отворения код, open source, се твърди, че е свободен, но жизненно важна доработка, която дава съществено решение за това, което трябва да прави софтуера, може да се окаже, че не е свободна, макар че е базирана върху отворения код. Ето защо не е достатъчно кода да е отворен, той трябва да бъде свободен. Какво ни дава това? Дава ни три ключови неща. Прозрачност, независимост и гарантираност. Тъй като кода е отворен и всеки може да го прочете, системата работи прозрачно и работи точно така, както се твърди, че работи. Ако не го прави, някой ще огласи този факт. Независимост, защото бидейки свободен, кода може да бъде разработен от всеки, който е способен да го разработва и да го усъвършенства. Това означава, че не може да има монополизирани обществени поръчки и да се така организира една олигархия, която управлява кода за управление на държавата. И гарантираност, защото бидейки свободен, бидейки прозрачен и достъпен и възможен за доработване от всеки желаещ, кода ще обезпечи това, че се спазват наистина правилата такива, каквито са заложени. Програмен код е необходим за такова нещо, който да се приложи върху управленските процеси. Едно общо нещо в текстовете, и юридическите, и тези на кода, е, че те имат граматика. И нормативния текст, законовия, и програмния код. Другото важно нещо, което трябва да имаме предвид, е структурата на процеса. Управленският процес е структуриран подобно на начина, по който се структурира софтуера. Той има нещо подобно на блок схеми, които работят по точно определени правила и последователности. Така че има доста добри перспективи да се напише код, който да, как да кажа, да преведе закона и да електронизира процесите. Всички сте били, предполагам, в съдебна зала, знаете, там има точно определена процедура и точно определени действия, които се извършват. Това именно наподобява софтуера. Обща теория на правото, аз като юрист мога да кажа, че е така базовата концепция за право с нейната терминология и ключови връзки между различните понятия. Математическа логика е другото нещо, което липсва и което трябва да се добави, за да може да стане тази система реалност. Такъв човек се търси, ако в залата има някой, който има идея по въпроса и се интересува от проекта, да заповяда. Микрофона е ваш за въпроси. Сега или после, благодаря ви. Ако желаете, имаме време за един въпрос към Адриан. В момента въпрос от публиката. Благодаря ви. Може да потърсите, да го потърсите на тези линкове.